На 10 ноември 1444 г. в битката при Варна се сблъскват християнската съюзническа европейска армия, предвождана от полско-унгарския крал Владислав III Ягел Варненчик и трансилванския войвода Януш Хониади и три пъти по-многобройните войски на султан Мурат II. След тази решаваща битка юго Европа попада за векове под османска власт. В битката участват българи, унгарци, поляци, чехи, словаци, власи, харвати, босненци, саксонци, както и папски кръстоносен отряд. На церемонията за отбелязването на 570-годишнината от битката беше извършен военен ритуал от части на военноморските сили и отслужена за упокойна панихида за загиналите. парк Музей на бойната дружба 1444 венци поднесоха негово превъзходителство Кшиштов Краевски, извънреден и пълномощен посланник на Република Полша у нас, кметът на Варна Иван Портних, председателят на Общинския съвет Иван Луков, областният управител Стоян Пасев. Специално за годишнината се предвижда валидиране на юбилейна почтенска марка.